Доколко голяма смятате, че е ролята на Маркс за развитието на науката и на човечеството? Маркс е един от тези автори, които имат последователи сред милиони хора през 19 и особено 20 век. 20 век в много висока степен. Т.е. не са учени само, чието работи са затворени в рамките на съответните научни общности с развитието на науките и частност на социалните науки. От така наречените днес на английски public intellectuals, хора, чието работи излизат извън влиянието на научната общност и участват в промените в действителността по различен начин, разбира се, в различните страни, тъй като Маркс има огромно количество последователи, които развиват неговите идеи по различен начин, в различни периоди и в различни части на света, извеждат на преден план различни неща. Има, така да се каже, множество видове марксизми в бившия източен блок, бившите социалистически страни в Източна Европа. Имаше така наречения марксизъм-ленинизъм. Той беше обвързан с идеи на Ленин и последователите на Ленин, тъй като трябваше да се обоснове деволюция и тази версия на социализъм, която възниква в бившите социалистически страни. Друга е неговата версия, която се разгръща в голяма част от по-бедните страни, в Китай, в Африка има последователи. Там има и други версии, които са адаптирани към една много по-голяма изостаналост и включеност в специфични отношения с развитите западни страни на асиметрия, в която тези страни извличат ресурси от тях и там не случайно тези техни последователи, марксисти и част от последователите им, разбира се, в развитите западни страни откриват Марксовата идея за експлоатацията не само директно в отношенията между работник и капиталист, но в отношенията между развити и неразвити държави, където се откриват множество различни форми на такава експлоатация, като се почне от неоколониални и колониални форми на директно извличане на ресурси и се стигне до форми, при които те се извличат с помощта на пазара. По-силната капиталистическа страна успява да наложи на световния пазар своите условия, своите права, своите режими, при които излича ресурси от съответните страни. Така че това е и проблемната ситуация всъщност с Маркс на различни етапи, че той получава различни интерпретации в различни страни и региони. Това от една страна, от друга страна, значи, не само пространствено, в зависимост от мястото на съответната страна, степен на развитост, но и от гледна точка на различни етапи на развитието. Ролята на Маркс нарасва и нарастващо количество хора са привлечени от него в периоди на изостряне на кризи на капитализма. Тогава, когато цял ред при това изглеждащи самоочевидни налагани с идеологическите механизми на мейнстрим интерпретациите на обществото, не действат вече и стои въпроса какво става, и в такива случаи нерядко започва да се търси отново отговор о Маркс. Така става, да речем, през последните години, особено след 2008 година, след голямата криза, която тръгна от Съединените щати, когато некъде в най-различни
американски и британски, при това такива изглеждащи много далече от марксизма и от лявото политическо мислене издания започнаха да се появяват публикации за това, че Маркс се завръща, че Маркс е бил прав, дори ако щете в такова популярно издание младежко, като писание електронно, Ролинг Стоун имаше миналата година една статия за тези основни неща, в които Маркс се е оказал прав. Независимо къде е, не само в Съединените щати, в Китай те изминаха един етап в тяхното развитие, на ускорено развитие, на основата на така наречената експортно ориентирана модернизация, който етап привърши 2008 година в много отношения, беше началото на нова криза на капитализма, на несигурност и така нататък, която приема множество различни форми и се утежнява. Дори това, което става сега с имиграцията, е част от този процес на нарастващи конфликти от най-различен характер. Тогава китайците, не кой да е, китайците се обърнаха отново към Маркс и проведаха миналата година, края на миналата година, един световен конгрес, посветен на Маркс и марксизма, и заявиха, че това ще бъдат периодични такива конгреси, изобщо с засилване на кризата, на кризисните процеси. Това е една от посоката, в която се търси отговор. Разбира се, не само това е посоката. Ние виждаме, че част от реакциите от времето на Първата световна война, насам, когато капитализмът е в криза, той излиза от тази криза и в друга посока, в посока на такива националистко-консервативни идеологии от най-различен вид, от крайните версии на фашизма до различни такива спартарно-популистски версии, в които той се самозатваря, за да се съхрани, да регулира противоречията в рамките на една определена територия на националната държава, тъй като след периоди на експанзия, това принцип става циклично, след периоди на експанзия, на интернационализация, на глобализация, като капитала излича ресурси от целия свет, рязко нарастват най-различни противоречия. И той започва да се тресе. Те приемат най-различни форми тези противоречия. Вземам две форми, които са типични сега и които тресат капитализма, и при това положение той може да се спаси чрез самозатваряне. Другия начин е самозатваряне с режими от типа на този на Орбан, на Ердоган, на това, което може да дойде в Съединените щати с Доналд Тръмп, или чрез някаква интерпретация на това, което говори Маркс. Ето, в резултат на глобализацията и изостряне на рязко нарастване на неравенствата. Капитализма е все по-неравен, отколкото по времето на Римската империя, с много по-големи олигарси. Неравенство не само между отделни групи, но отделни територии, региони в рамките на отделните страни, между София и Северо-Западна България, региони в рамките на Европейския съюз. Това е на свободен пазар, в който се изличат ресурси от по-бедните части към по-богатите, и дистанцията между Южна Европа сега и Германия, да речем, е по-голяма, отколкото по времето, когато тези страни влизат в Европейския съюз. Това противоречие ги тресе. Или част от логиката на развитие на капитализма, за която говори Маркс, е свободата на движение на работна сила, на основните фактори на производството, освен капитали, стоки и така нататък, и на работна сила,
което е изгодно и за капитализма в развитите западни страни, защото това бута надолу разходите за труд. Да, разходите за труд. Това обаче създава нови конфликти. Местните работници, които се чувстват дискриминирани, губят работните си места, техното заплащане пада, стават антиемигрантски настроени. На най-различни места виждаме, това е новото, различното, но по времето на Маркс не е имал такъв исторически опит, за да се го обясни той. Те стават обект на охажване и сила, която стои за такива лидери, които искат затваряне. В Съединените щати най-голяма поддръжка Доналд Тръмп, който иска да спре имиграцията, да затвори Съединените щати. Има сред бялата работническа класа, която е губища от този процес на глобализация, в частност и на глобализация на работна ръка. От една страна идват отвънка такива, заради които пада цената на труда и те губят работници места. От друга страна пък той е против, да речем, трансатлантическото и транстихоокеанско споразумение, защото тези работници допълнително ще загубят, защото част от предприятията, в които те работят, ще се изтеглят. Да. Но същото е и в Европа. Тоест, ние се намираме с една такава кризисна ситуация, на която имаме алтернативни интерпретации. Едната е наистина възраждане на Маркс, на идеи така свързани с левицата, и това го наблюдаваме, да речем, в страни като Великобритания и Съединените щати, където има от една страна възхода на лидери от типа на Корбин в Великобритания, както той стана лидер на лейбористската партия за около година и нещо, тя удвои своя членски състав, а от друга страна в Съединените щати, където за първи път в нейната история човек, който се идентифицира като социалист, демократичен социалист, така се нарича той, има такава голяма поддръжка. Но от друга страна имаме, разбира се, и в тази нова фаза на криза на капитализма, тази посока на излизане от криза, която наблюдаваме и през други периоди. Един от тези периоди времето между Първата и Втората световна война до 60-те години на 20 век. Сега така има много причини, вероятно, за движение на в такава посока. Но голямата проблемната ситуация, за която няма отговор, е, че не само до сегашния етап на развитие на капитализма, на така наречен неолиберален капитализъм, рязко изостри всички социално-икономически противоречия. Това тресе обществата, фрагментизира ги, води до нарастващо количество протести, престъпност, конфликти и така нататък. Но и този следващ етап на технологическа революция, който се разгръща сега, така наречена четвърта индустриална революция, всички прогнози сочат, че едно от следствията от нея ще бъде рязък, неизвиждан скок на неравенството, на рязко увеличаване на хората, които са безработни, на така наречения прекариат, хора с временна заетост, с ниски работни места, и в този смисъл това ще прави в разни контексти непрекъснато актуален. Маркс, разбира се, в интерпретации, които са характерни за 21 век, защото цял ред реалности, които са съществували тогава, ги няма, не си обратно, но има една водеща реалност, която той анализира. Тази водеща реалност е капитализма с неговия стремеж към печалба и това, че той заради печалбата е готов на всичко, включително и не само на всяко престъпление, както пише той в Капитала, и не само по всякакъв начин да ограничава заплащането на работната сила, но и да върши научно-технически революции, да върши промени в организацията на труда, и
Това го имаме през 19 век, това го имаме през 20 век, това го имаме през 21 век и задачата на съвременните марксисти, тези, които вървят след Маркс, е да се опитат, имайки при тази обща логика на функциониране на капитализма, която той е открил, да видят как тя се реализира днес и какви тенденции носи и какво трябва да се прави при тези тенденции. Противниците на Маркс в момент съвременните изкарват го, че едва ли не той се дал някаква утопия. Маркс. Сега понятието утопия с него много се спекулира. Какво значи утопия? Измислен свят, в който всички да бъдат равни. Значи, най-напред Маркс не предлага някакъв такъв примитивен уравнителен подход, така наречения първобитен комунизъм, на който всеки по едно парче равно ще се получава. Той самия е достатъчно така голям, за да не прави някакви сериозни картини на бъдещето общество. Нали? Това, което той казва всъщност е, че определен тип противоречие, много рязко нарастващи противоречия, паралелно с възможността на обществото да произвежда, благодарение на тези сили, които е създал капитализма, отличил капитализма, научно-техническото развитие, да произвежда огромно количество блага, които обаче отиват в ръцете на едно малко количество хора. И това противоречие ще се изостри. И в крайна сметка изострянето на това противоречие ще доведе до такава конфликтна ситуация, която би трябвало да промени социалните отношения в едно общество, в което всеки би могъл да получава, той за бъдещето общество не казва повече, освен това, че всеки да получава според потребностите. Сега понятието потребности, това е друга голяма дискусия, разбира се, но всеки би могъл да получава, ако изходим от това понятие за потребности, което най-общо, така да се каже, циркулира през 19 век, е това най-основните неща, от които се нуждае човек, от жилище, от храна, от здравеопазване, от сигурност, от образование, равно на всички останали. Това в никакъв случай не е утопия. Напротив, ако погледнем, неолибералният капитализъм породи своя утопия. Утопията за края на историята. Идеите на един от американските политически мислители Франсис Фукуяма, който 20 на години по-късно, 23 години по-късно в една статия, той сам призна, че не са се реализирали, не вижда как ще се реализират, че имаме неолиберален капитализъм, че имаме нарастващо неравенство, че имаме олигархия, че при това положение може би левицата трябва да дойде, но той не вижда, няма и даже в едно интервю 2012 година в списание Шпигел призовава къде е левицата да дойде. Къде е левицата да дойде да вдигне въстанието. Кое е Аделев Торайс, така се нарича. Това негово интервю в Шпигел. Значи ако така най-знаменитият автор на неолиберална утопия завършва 23 години с призива къде са левите да се вдигнат на въстание, значи в утопията е някъде другаде. Теорията за принадената стойност за пръв път обяснява защо капитализма е експлоататорски строй. Доколко е значението на откриването на теорията за принадената стойност? Тя има също фундаментално значение, но както казах, той концентрира при специфични условия тогава на първа индустриална революция и то в ранните етапи. Той пише своите съчинения в времената, когато тя се разгръща преди всичко в Великобритания.
той вижда този процес на експлоатация преди всичко директно в отношенията между индустриалния работник, пролетари и капиталист. Днес изследванията на експлоатацията, понятието експлоатация има множество измерения. Значи в много други сфери, включително и либерални мислители говорят за експлоатация, макар че либералното понятие за експлоатация е малко по-различно. Либералите говорят за експлоатация, когато става дума за принудителен труд, за това трафик на хора. И всяка година даже излизат едни доклади всеки ден е принудителен труд. Не принудителен в физическия смисъл на думата. Нали разбирате, вие отивате да берете маслини в Гърция и ви вземат паспорта или заключват ви там, или ви по някакъв начин физически ви принуждават, или се занимавате с... Моята идея е, че хората, които нямат собствено върху средствата за производство, принудени да работят така. Това е, което говори Маркс, но както казах, днес, освен тази форма на експлоатация, се говори за множество други форми на експлоатация. Такава форма на експлоатация е неравноправното отношение между две държави. Форма на експлоатация, да речем, че хайде, давам най-елементарния пример, който е популярен днес, че чрез така наречения свободен пазар Западна Европа, Съединените щати са извлекли, да речем, 1 милион висшисти от България, които за да ги подготвят Съединените щати ще им трябва, да речем, между 400 и 500 хиляди долара на човек. Значи извлекли са по този начин между 4... Направете сметката 100 хиляди по 400 хиляди, колко милиарда е това? От България. Това е форма на експлоатация. Разбирате? Тя е различна от това, за което говори Маркс. Това е друг тип, при който изличаш човешки капитал. И експлоатираш цял регион. Или форма на експлоатация, пред Маркс все още това не е развито, тъй като днеска доминира финансовия капитал. Форма на експлоатация е тези най-елементарни неща, които стават чрез финансовия капитал. Финансовия капитал те принуждава при определени условия да продадеш на безценица това, което притежаваш. Да извършиш приватизация, както прави сега в момента Гърция, и да продадеш много под стойността това, което притежаваш. Това също е експлоатация. Тя има други форми. Разбирате? Или форма на експлоатация на финансовия капитал е най-елементарното кредит. Кредита и лихвата, да. Лихвата по кредита. Това също е форма на експлоатация. Защото той получава, така да се каже, пари от нищо. Тоест, това, което отличава съвременния капитализъм е, че многообразието на формите на експлоатация, които са представени обаче либерално като свободата на свободния пазар. Че в свободния пазар видиш, можеш да си вземеш съответно на кредити или какво си, че в свободния пазар може да работиш където си искаш, ако си искаш тук, ако си искаш в Германия, ако искаш в Великобритания. Тоест, експлоатацията се интерпретира вече в либералната идеологическа машина като свобода. Това е част от един друг механизъм, който Маркс открива и се занимава, но след това неговите последователи през 20 век много по-детайлно разработват този проблем, за проблема за идеологиите и идеологическите апарати, както казва един от неговите последователи Уей Алтюсер, или за идеологическата хегемония, както казва един друг негов последовател в Италия. Според Маркс идеите и идеологиите, това са отражения на материалното. Да. Не само отражения на материалното, те са отражения по-скоро на интересите на определени социални групи, които представят тези интереси като интереси на цялото общество. Интереси на определени социални групи или на
определени държави, в които са силни тези социални групи, е да речем свободния пазар. Но от свободния пазар печелят силните и губят слабите. Те казват, всички ще забогатеете, не. Печелят силните. Разликата между Германия и Гърция, да речем, между брутния вътрешен продукт на човек от населението в Гърция и брутния продукт на човек от населението в Германия, сега е няколко пъти по-голяма, отколкото през 1981 година, когато Гърция влиза в Европейския съюз. Влиза в Европейския съюз на свободния пазар. Този свободен пазар повече ресурси отиват към Германия, са отивали през тия там 25 от 1981 година насам, колко 35 години и по-малко към Гърция. Това ни връща към предишния въпрос за идеологиите, понеже във връзка с това ни се обясняват почти расистски теории, как гърци са мързеливи, как има некачествени и некачествени хора. Значи, това също се опровергава от статистиката. Статистиката показва, че годишно гъркът работи, нали, европейската статистика за работните часове в различни държави показва, че средният гърк средно полага 1/3 повече часове, ако работи годишно, отколкото средният германец. 1/3 повече часове. Да, ясно е, че това не се опира на някакви факти, но това като идеология ми се насочва. Това вече не е либерална, това е друг тип такава консервативно, расистска, фашизоидна и така нататък идеологема. Ние по-нишата раса, такива са били на разни етапи идеологемите в развитите западни страни. Когато западният капитализъм навлиза в Африка или навлиза в Северна и Южна Америка, там местните хора не са възприемани като хора. Негрите не са възприемани като хора и към тях не се прилага. Затова и можем да се натъкнем на парадокса, че създателя на Декларацията за независимостта Джордж Вашингтон е най-големия робовладелец. Той пише в нея, че всеки има равно право на живот, на свобода, всеки човек, но той не смята своите роби за човеци. Така че и същото и в останалите развити западни страни на различни етапи. Сега, как ще се интерпретира друг въпрос, както идеологически, така и фактически. Тези дни гледах в западния печат една информация, как в английските архиви в момента масово се унищожава архивни единици от времето на колониалния период на Великобритания, защото там има периоди на масови такива, масов глад, унищожение на милиони хора. При това така като политика на британското правителство, като започне, няколко милиона умират от глад, при това е резултат на активна политика на британското правителство в Ирландия през 40-те години на 19 век и се стигне до милиони хора в Индия. А те унищожават в момента архивите и се така няма имало такова нещо. Така че идеологията, именно за това е идеология да прикрива реалните интереси. И днес тези идеологически машини са по-мощни от всякога преди това в историята. Проблемната ситуация е, че противоречията също са по-мощни от всякога преди това в историята и това води до нарастващо количество хора, които не вярват на тези машини, но попадат, тъй като Маркс идеологическата машина на този либерален капитализъм го маргинализира и той от само себе си може тук или там да пише, че е модерен, но те не са заинтересовани да дойде, разбира се, да излезе на преден план и последствието от това са това, което наблюдаваме в големи региони, в по-слабо развитите страни, възход на такива средновековни форми на религиозни идеологии, чрез които се мобилизира една голяма маса от хора, които са така чувстват отчаяни,
обидени, жертви и така нататък. Излизат и с лозунги от типа на Аллах Акбар, се бият с сатаната Съединените щати. Това нещо и външни сили имат заслуги да се Значи при всички конфликти много фактори играят роля. Всяко едно събитие е резултат на много процеси, но външните сили са един от факторите и не бих казал водещия. Значи, за да има тези външни сили да имат някакъв успех, трябва да има някакви обективни противоречия, които да обуславят някакви обективни предпоставки. Ако ги няма тези обективни предпоставки, нищо не е възможно. Иначе такива външни сили могат да открием всяка революция. И Френската революция, консерваторите интерпретират, че тя не е революция, ами там братовчетно Филип Орлеански му завиждал на Луи XVI и понеже му завиждал, там ги финансирал, ги насъскал ние да превземат Бастилията. Или, нали, за октомврийска революция казва, там тази английска агентура, те са дали пари, прокарали са Ленин. Всякакви такива интерпретации могат да направят, но ако няма обективни противоречия, нищо не е възможно. Добре, се върнем на въпроса, доколко изучаването на Маркс би било полезно студентите и е необходимо? Маркс се изучава в голяма част от световните университети. Даже има големи международни студентски сдружения, които са между другото много активни в англо-американския свят, в интернет имат сайтове, които така издигат искания за промени в програмите за образование, за да влезат така наречените хетеродоксални теории, освен така наречените мейнстрим, които са водещи и така нататък. Хетеродоксална теория, освен мейнстрим икономикс, да речем, да влезе и политикономия в различни версии на марксистка политикономия. Да речем. И това е едно много силно движение. В интернет има купища такива сайтове, но самото образование е част от идеологически механизми, идеологически апарати на едно общество. То също е идеология и вече от много фактори зависи, особено там, където университетите са под по-силен контрол, зависимост от съответни политици, политически сили, големия бизнес. Това е проблемна ситуация. На различни места е различно. В американските университети има знаменити марксисти, които са така водещи фигури в университетите, такива легендарни имена, но там няма този страх от марксизма и от левите, който има в Европа по обяснени причини, поради съвсем другата история на Съединените щати. Там марксизма има при всичко академични измерения, докато в Европа има неакадемични, политически, идеологически, в политически сили, политически движения, докато в Съединените щати имало и сега има такива движения. И най-различни леви партии, включително и Американска комунистическа партия. Има сайт и интернет издания и всякакви такива, но те са така маргинални, както поради особеностите на политическата система, така и поради това, че Съединените щати така заемат едно особено място в световната система от 19 век насам, който им дава предимство да изличат ресурси от целия свят и да повишават равнището на живот на своето население, но там също неравенство нараства и не случайно в тази предизборна кампания дори републиканците, дето са дясната част на политическия инспектор, дори Доналд Тръмп говори срещу неравенството.
Разбирате, дори той говори. В Европа по-малко става това. Въпреки че неравенство също е огромно. 100 най-богати германци имат колко бяха 370 милиарда. Значи, общо богатство. Това никак не е малко. Не. Да. По ваше наблюдение, нашите студенти знаят ли достатъчно за идеите и познават ли трудовете на Маркс и интересуват ли се от тях? Трудно е да кажа. Поначало не става дума само за Маркс, нали? Не става дума само за Маркс и марксизма, аз говоря общо така за активността, за интересите на младите хора. Има отделни групи от хора, има това, което, нали, може като част от тия процеси, за които говорих, може да се види у нас, че в различни университети има такива самоорганизиращи се млади хора, които създават такива групи, които се интересуват от Маркс, или в българското общество и в българското виртуално пространство може да се види такива групи, които са ляво ориентирани, включително и, нали, там е Маркс с различни интерпретации, разбира се, на Маркс, но има в интернет, да речем, една група, пишат така, там са главно журналисти, солидарно общество, или има, да речем, в интернет, пак на млади хора са там, има и студенти, но има и докторанти, нови, и включително такива, които са в чужбина, живеят в чужбина и работят в чужбина и привеждат много нови леви перспективи, да речем. И от този род там клуб Аделанти събират, се дискутират. Има такъв тренд, но той е за сега маргинален, тъй като основните медии са на тези, като главно основните медии има вестници и на първо място телевизията, като телевизията е основният идеологически механизъм днес, наред с образованието, разбира се. Те са под алтернативен контрол. И добре, последен въпрос. Ако трябва с едно изречение да кажете, кое е най-важното от творчеството на Маркс? Ами, може би това, което той сам нарича, той сам говори, че има една единствена наука, казва той на едно место. Това е историята. Но под история той разбира не е това, което се преподава в факултетите по история, а това, че всяка социална форма има свой исторически живот. Тя се развива чрез противоречие, има начало, има и край. Това е неговата така логика на размишление, когато говори за капитализъм и той се опитва да открие този вътрешен механизъм, който води до, от една страна, това бурно развитие на производителните сили, което е характерно за капитализма от времето на възраждане сам, но от друга страна води на определен етап. Това е изключително гъвкава, способна, така да се каже, да се коригира в разни контексти система, но определен етап противоречите излизат изпод контрол и ако този етап съвпада с период, в който производителните сили според него дават възможност да се произвежда блага, които да максимална степен да удовлетворят потребностите на човечеството, това би могло да доведе до промяна в системата. Той го очаква това да стане по-скоро. То става в една ограничена версия на определен етап.
по време на така наречената социална държава в рамките на развитите западни държави и по време на така наречената социалистическа държава в крайна част от държавите от полупериферията на световната система при по-ниско равнище на развитие на производителните сили, които трябва да ограничават потребности, за да ускорят развитието. На един следващ етап това беше съборено и капитализма се глобализира отново и това пък глобализира неговите противоречия. Той затова сега се тресе от противоречия. Всичко, което наблюдаваме у нас, носи със себе си тези противоречия и се търсят отговор на тези противоречия. Значи либералите търсят, казват, дайте да оправим, всичко е добре, ама дайте не е добра там правната система, нали, да оправим правната система, за да може тия лошите да ги наказва и всичко ще бъде помети масово, да речем. Или нали, консерватори, фашизоиди казват, дайте да си върнем държавата, да сложим граници и така нататък, но в един свят, който каквито и граници да слагаш, нали, има комуникации, в които всяка сигурно може да бъдеш в контакт с всеки, потенциално с всеки от 7 милиарда и там и 400 милиона души на планетата. Тези противоречия са глобализирани. Какво ще следва? Това е въпрос на анализ, на дискусия. Но ето това, което става с Европейския съюз, е част от тези противоречия на капитализма. Тоест, създава една зона на свободно движение на стока, капитали, хора, но носи с нея и своите противоречия. Тя започва да се тресе от тези противоречия, изострани от външните противоречия, свързани с емиграцията. И сега така се тресе, че те си скуват главите и се чуят, ръководителите на този съюз се чуят какво да правят. Да се стигне от там, че онзи ден никой да е пропаганден, външно политически пропаганден инструмент на германското правителство Deutsche Welle, тая агенция, която на различни страни разпространява материали, които би трябвало да служат на интересите на германското правителство, да излезе с един материал. Тая Меркел ум има ли тя да не е луднала? Тоест, това е, така да се каже, един от множеството индикатори за нарастващи конфликти, нарастващи противоречия. Много ви благодаря за